Господи, ето ти си казал, няма да те оставя, няма да отстъпя от тебе, нито ще те оставя. Няма да отстъпиш от нас, нито ще ни оставиш, нито по време на пек, нито по време на ступ. Ти си с нас и ще ни пазиш. Амин. Господи, ние те молим да опазиш църквата си, да опазиш народа си, да опазиш хората, които са в потеснение и сега. Молим те, Господи, особено за тежко болните. Смили се, Господи, над народа ни също, този народ да се кае. Вярваме, Господи, че това, което Ти даваш, то е вече пророкувано. Слънцето ще жари хората, но те не има да се покаят. Место да се каят, ще хулят Небесния Бог. И затова ние пък ще хвалим Небесния Бог. Амин. Ние ще Те хвалим тази вечер, ще пеем и ще Те хвалим, Господи, защото си ни дал здраве и живот, защото си ни подарил днешния горещ ден. Славиме Те, величаваме Те, Господи, на силите, сега Те молиме да ни помилваш, да се смириш на тия хора, ето едно цяло семейство в ръце го е болно, не знаем и причината. Молиме Те за Юри, за Николина, за Васил, за Недялка, за Тодор, за Илияна и за Велика. Защити ги, опази ги, Господи, от всякакъв зъл, нечист дух, от всякакъв магиоснически дух, ако срещу тоя род и дом е изговорена клетва, заклинание, прокова и каквато да е сатанинска измама и лъжа, моля те, направи ги нищожни и защити тоя дом, Господи. Те уповават на вярата, те вярват, че ние се молим на Тебе и че Ти ще им помогнеш. Но ако в тоя дом се занимават с магиосничества, или с окултизъм, или с нещо друго, разкри им, Господи, това, което вършат, че е гнусно пред лицето Ти, за да се опомнят, да се покаят, да очистят домовете си, да изсвърлят сатанинските си книги, за да дойдат освежителни времена и за този дом. Амин. Моля Те да разрушиш клетвите срещу този дом. Мили се над Юри, смили се над Николина, смили се над Васил, смили се над Недялка, смили се над Тодор, смили се над Илияна и смили се и над Велика. Господи, помилува всички тия люди, за които ние се молим на всяко събрание. Молим Те, Господи, за тези хора, които са в тия списъци, да ги помилваш, да ги благословиш, които са болни от рак, съвършено да ги изцелиш. Молиме Ти за тази сестра Лиляна, за която я посетихме пред седмицата. Тя се изповяда искрено, Господи, прие искрено мирния договор, от сърце го прие и Ти казваш, който от сърце го приеме, ще бъде изцелен от всяка болест и рака. Амин. Но има една опасност за нея. Нейната дъщеря ще се върне и в чужбина и ще я подгони да я карат на химиотерапия. Ние Те молим и тази сестра да й дадеш твърдост. Амин. Ако си я дигнал вече от леглото, да не се съгласява на ти отрови. Ако пък на сила я закарат на химиотерапия, ти си мощен да я опазиш от отровите на химиотерапията. Понеже си ни казал, ще изпиеме нещо смъртоносно, то няма да ни навреди, когато ти подействаш. Затова Те молим и за тази сестра Лиляна, да я опазиш, да я цариш. Господи, на брат Юли, дядо му, има проблем с очите. Господи, не знае какво решение да вземе, дали да оперира окото си или да го остави да го лекува така. Ние не можем от себе си да говорим, но ако Ти дадеш откровение, надявам се, че той ще се съгласи с това откровение. Какво да направи, да се доверили на лекарите, понеже лекарите са казали, може да се поправи, но не даваме гаранция. Може и да се влоши. И затова той трябва да вземе това решение. Моля Те да му внушиш да вземе правилното решение. Амин. Помилвай всички Твои люди, Господи,
за които отново и отново ще се молим тази вечер, а и над самите ни помилвай и опази ни от жегите, опази ни от настинки, от заболявания, от наранявания, пази ни от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, битови, трудови, злополуки. Пази ни, Господи, защото на Тебе уповаваме и вярваме, че Ти, когато опазиш, ще бъде наистина опазен. Слава да бъде на името Ти, благослови това наше събрание и подари ни мир и спокойствие. Господи, дай облегчение на тежко болните, които са по болниците, по всички болници, бъди с тях в името на Исус. Амин. Така, може да хвалиме и да величаваме. 500 за болните от рак. Да. Знам, механична сирена започна да свири. За болните от рак, покаяние. Искрено покаяние. За семейството, което е болно. Да. Виждам ги коленичили пред амвона. Това е пътя, покаяние. И още нещо. Една пожарна кола. Да, трябва да се гаси пожара в този дом. Покаяние. Първо трябва тия хора да се... Къде отиде тая сестра? Къде отиде? Дето даде бележката. Тя отиде. Тя отиде. Нищо. Ако ни слушат, трябва да се покаят в целия този дом. Един от друг да си поискат прошка. Защото е възможно едни и други да се кълнат. В вторник ви казах, за два случая, когато Сашка от Самоков майка я прокледа и казал да ослепеш, тя ослепява. Една сестра от Баптистката църква, баща й казва: сестро, сестро, на погребението ми да дойдеш сляпа. Един ден преди да умре баща й, тя ослепява и на погребението е сляпа. Разбирате ли какво става? Затова нема в хората страх от Бога и ако има такива отношения вътре в семейството, естествено, че едни и други ще се изтръгват. Да се покаят. Да пеем 572, аз нямам злато, обаче ако някой от вас има злато, не знам как ще пее песента. Аз нямам злато, нито пък сребро, но имам право да бъда твой. Твой кръст, Исусе, е моя радост, защото винаги аз съм твой. Твой кръст, Исусе, да бъда твой, тук на земля.
кажа, че понякога Господ изпъжда от кошарата някои, които не са овци, а са кози или са прасета. Такъв сън имах, че вместо да ги вкара кошарата, той ги изпъди. Песен 200, брат Петре. А? Песен номер 200. 200? Нали така? Да. Нали преди малко каза другата? 200. 200, да. Номер 200. Да. Нали я знаеш? Спас мой ми е як помощник. Да. Има го. Има я, има. Спас мой ми е як помощник. Не се боя, за утре.
7.4. Вярвай в Словото Божие. Вярвай в Словото Божие, както Исус каза, той подпечата с кръвта си, той що само връща. Ако изчезнат тринките, слънцето иззе избиде, луната, планините, Бог с нас е всякога. Ти поведни към небето, както Авраам зови, с вярата в мене се взирай, безбройните звезди. Ако изчезнат трените, слънцето и звездите, луната, планините, Бог с нас е всякога. Вярвай, кога избледнея, слънце, луна, Десета глава според Евангелието, Евангелист Йоанна. Истина, истина ви казвам, който не влиза през вратата в овчата кошара, а прескача от другаде, той е крадец и разбойник. А който влиза през вратата, пастире на овците, не му вратарят отваря и овците слушат гласа му и той зове овците си по име и ги извежда. И кога изведе овците си, върви пред тях, а овците вървят подир му, понеже познават гласа му. Подир чужди човек не вървят, а бягат от него, понеже гласа на чуждите не познават. Тая притча им каза Исус, но те не разбраха за какво им говори. Тогава Исус пак им рече,
Истина, истина ви казвам, аз съм вратата на овците. Всички, колкото са идвали преди мене, са крадци и разбойници, но овците не ги послушаха. Аз съм вратата, който влезе през мене, ще се спаси. И ще влезе, и ще излезе, и паша ще намери. Крадецът дохожда само, за да открадне, убие и загуби. Аз дойдох, за да имат живот и да имат в изобилие. Аз съм добрият пастир. Добрият пастир полага душата си за овците, а наемник, който не е пастир, комуто овците не са негови, вижда вълка, че иде, оставя овците и бяга, а вълкът разграбва и разпръсква овците. Наемникът път бяга, защото е наемник и не го е грижа за овците. Аз съм добрият пастир и познавам моите си, и моите ме познават. Както ме познава Отецта и аз познавам Отца, и душата си полагам за овците. Имам и други овци, които не са от тая кошара, и тях трябва да приведа, и ще чуят гласа ми и ще бъдат едно стадо, един пастир. Затова ме люби Отец, защото аз си давам душата, за да я приема пак. Никой не ми я отнема, но аз сам от себе си я давам. Имам власт да я дам и имам власт пак да я приема. Тая заповед получих от Отца си. Поради тия думи пак произлезе разпра между юдеите. И мнозини от тях казваха, бяс има и не е на себе си. Защо го слушате? Други казваха, това не са думи на бесен. Може ли бяс да отваря очи на слепи? И настана тогава в Йерусалим празник. Обновление и зима беше. И ходеше Исус в храма, в притвора Соломонов. Тогава юдеите го заобиколиха и му казаха, до кога ще измъчваш душите ни? Ако ти си Христос, кажи ни открито. Исус им отговори, казах ви, ала не вярвате. Делата, които аз свършва в името на моя Отец, те свидетелстват за мене. Но вие не вярвате, понеже не сте от моите овци. Както ви реков, моите овци слушат гласа ми и аз ги познавам и те вървят подире ми и аз им давам живот вечен и те няма да погинат повеки и никой не ще ги грабне от ръката ми. Моят Отец, който ми ги даде, е по-голям от всички и никой не може да грабне от ръката на Отца ми. Аз и Отец едно сме. Тогава юдеите пак грабнаха камъни, за да го убият. Исус им отговори, много добри дела ви показах от мой Отец. За кое от тия дела с камъни ми замеряте? Юдеите му отговорих и рекоха, не за добро дело с камъни те замеряме, а за богохулство и за това, дето ти бидейки човек, правиш се Бог. Исус им отговори, не е ли писано в закона ви, аз рекох богове сте, ако той нарече богове ония, които към, които бе отправено Словото Божие и не може да се наруши писанието, то тогава ли, когато Отец освети и прати света, вие казвате богохулстваш, защото рекох аз съм син Божий? Ако не вярвате, ако не вършат делата на мой Отец, не ми вярвайте. Ако пък върша, макар на мене и да не вярвате, то делата повярвайте, за да разберете. И повярвате, че Отец е в мене и аз съм в Него. Тогава пак искаха да го хванат, но той се измъкна и с ръцете им. И отиде пак отвъд Йордан, на мястото, дето попреди Иоанн кръщаваше и остана там. Мнозина дойдоха при него и казваха, че Иоанн
не бил сторил никакво чудо, но всичко, що Йоан бил казал за него, било истинско и мнозина там повярваха в него. Амин. Преди много години, около 40 години, може повече, сънувах много интересен сън. Намирах се при манастирчето или паракси със света Троица в долу Хаварци и там надолу беше поляра. Сега са политнали борчета, те сами се насеяли. И на тази огромна поляра имаше 5-6 стада овци. И пред всеко стадо имаше по един пастир, който пазеше и пасеше овците. Но изведнъж се чу вик, силен вик. Вълци нападат на стадата. Изведнъж пастирите се качиха на по един червен кон, препуснаха надолу и отидаха в селото. И стадата оставаха без пастири. Но изведнъж в този момент между средата на тия отделни стада се появи един огромен пастир, около 3-4 метра висок. Явно това беше Исус, когато го погледнах, това беше неговия образ. Аз бех до едно от стадата, което беше най-на западната страна на поляната, а там до това стадо имаше един стълб, телефонен, или той стълб, който е за осветлението, който ги слагат. Железо-бетонен стълб. Исус ми каза, вземи и дигни стълба. А аз си помислях, този стълб, те се тяки мъже не могат да го дигнат, това трябва да се дига с кран. Как ще го дигна? Обаче, понеже той ми казва, отидах, взема го и стълба се изправи. Все едно, че беше от картон. И в това време, от пак там от запад тичаше един голям вълк, който беше голям колкото магара или малък кон. Толкова голям вълк тичаше срещу стадото. И Исус каза, пусни стълба над вълка. И аз само го пуснах. Стълба удари вълка и го сплеска. И аз отидах при вълка и се оказа, че му останала само кожата или пък е както се казва тия животни, дето ги препарира. И вълка беше препариран. И съхнал и препариран. Тогава Исус ми извика и каза, влез в това стадо. И аз влезнах в това стадо и каза, показа ми една овца и каза, иди при тая овца. И аз отида. И той каза, съвлече я. И аз си помисли, как ще я съвлеча? Дали трябва да я тера, некои трябва да я заколи, аз не имам нощ. Значи трябва некои касапин да я носа на некои касапин, да я заколи, да я отера. А той пак казва, съвлече я, иди по-близко до нея. И аз отидах по-близко до нея, много близко до нея, погледнах я и се оказа, че от темето тук на главата й до опашката й има цип. И аз хванах ципа, дръпнах ципа и овчата кожа падна и отдолу изскочи една отцапана и мръсна свиня. И тази свиня като побегна от през това стадото и отиде и избяга в гората. По-късно си мисля коя ще е тази свиня и си мисля, и сега не знам, че това е онази магьосница, която идваше на нашите събрания. Това беше по това време. Този салон беше целия и от другите помещения беше целия. И там беше от другата страна вона. Идваше една жена, която ставаше и както брат Панчо и брат Христо стават и казват видение, и тя ставаше и казваше различни видения. Но един ден нещо ме накара да отида при нея, близко до нея, да я чуя как се моли. Ние се молихме за някакви хора, някой водеше молитвата, примерно Иван Драган, да кои цари Господ, а тя повтаряше, да умре този човек, да умре този човек, да умре този човек. И аз я хванах, не я хвалях. Хвалях оная, която беше пред
Свети Николай Мирликийски. Направих си, че не я чувам. Тя стана, искаше да каже някакво видение, обаче аз я прекъснах и казах, преди да кажеш видението, искам да кажеш истината. Заклевам те в името на живия Бог, излъжеш ли, знаеш къде ще се събудиш. Ще умреш и цяла вечност ще гориш в ада. Ти, магьосница ли си? И тя из вратата, от тук надолу, през изчезна, не каза нищо. В неделя отивам на църква, на Бачо Киро, рано-рано в неделя, и гледам, тя е коленичала пред амфона, а брат Милчо Тотев е положил ръце върху нея и се моли за нея. И аз отидах при него и казах, брат Милчо, прекъснам, ти знаеш ли за каква жена се молиш? Знаеш ли, че тази жена е магьосница? И тя скочи оттам през вратата и да я няма. Предполагам, че за нея се отнася. Нали, както избяга от стадото, ето тя бяга. И искам да ви кажа, че всяка жена или мъж, които се занаят с магьосничество, не са овци. Те са свине. И те ще горят в огнето Айзаро, ако не се покаят. Ако не се покаят. Нали, казах ми една сестра и сънувала сън. Некъв женски глас казва, Петър Велев да се разболее от рак и да умре. Петър Велев да умре, Петър Велев да умре. Тая жена е магьосница. Тя ще гори, тя е свиня. Да ме чуе, тя не е овца. Защото те се заблуждават и си мислят, че Бог им е дал власт на магьосниците да се разпореждат по църква. Те си въобразяват. Те си въобразяват. Кои са тия пастири, дето се оплашиха и избегаха? Ами не знам кои са. Но какви са? Наемници. Ето Исус казва, като видят балка, да ги нема. Да ги нема. Аз съм добрия пастир, който влиза през вратата и паса ще намери и не искам да го оскърбя, нали? Той е покоен, царство му небесно. Една сестра вика, защо казваш? Ами така, желая да бъде в небето. Една сестра напуснала техната църква и почна да идва при нас. Намерила пастира и казал, защо ходиш при Петър Велев? А тя отговорила, еми, защото при тебе има само слама, па при Петър Велев има и малко сенце, има и зелено. И този човек се озлоби срещу мене, започна да говори срещу мене и един от неговите служители му казал, абе брат, чувал съм, че който почне да говори против Петър Велев си отива. Ха! Ще си отида. Да не би само на него Господ да му говори. На другия ден той е пастир починал. Нито съм го клел, нито съм го обвинявал, нито. Защо бягат? Защото ги е страх. А Исус пази стадата си. Но не се плашете, ако един пастир са го пратили в затвора, или друг са го изселили, или друг нещо. Главният пастир е тук. Не го виждаме, той е на 3-4 метра гърваден и пази стадото си. И има начин да се справи с вълците. С вълците. Той ни предупреждава. По църквите се подвизават невярващи, внедрени антихристи, които рушат вярата на християните. Ще ги изтребя. Нека ме чуят невярващите в църквите. Ще бъдат изтребени. Рушат вярата на християните. Благодариме на Бога, че Бог дава видения на нашия брат Деян. Сега отново има едно видение. Не знам дали ви казах това видение. Една сестра е сънувала сън, че тя и аз влизаме в някаква голема зала. Ще има конференция, обаче залата е празна. Но когато сме влезнали вътре, сме тръгнали по пътеките, се оказало, че под всеки стол пи по един човек отдолу. Хората са в залата и спът, че те се Слово Божие, значи не ми е удобно, защото ни слушат по целия свят. Слушат ни по целия свят. Вчера се обади един човек от Бургас. Да, слушам ви, знам, той слуша всичко, това съм го чувал. И се чува. Абе, моля ви се, като почне службата, като се изправи, спрете да тътрите столовете. Абе, спрете да шумите в тия ваши торби, бе. Какво имат толкова даровите и тия? Чува се, там се чуваш. И ни слушат по целия свят.
а се чете Слово Божие. Моля ви се, да бъдем със създанието, че тук присъства Святия Дух, тук е Господ Исус Христос. Той е пастира на овците. Не може да ни откъснат Той е пастир, но ние трябва да се държиме за Него. Ние трябва, аз съм забравил някои неща, но дойде един човек от Испания и казва, слушаме ви, там в Испания ви слушаме. Преди доста години баща ми извика един полковник, който беше заместник, заместник партиен секретар на пети район, ние живеехме пети район. И баща ми ми казва на мен, ето пред този човек ти обещава утре, каквито пари имам, фото имам, всичко продавам и ти купувам един нов, последен модел, Мерцедес. Но трябва да кажеш пред този човек две думи. Отричам се от Исус Христос. И аз му казвам. Той го е запомнил, аз съм го забрал. Татко, с този човек да ми подарите заводите на Мерцедес, няма да кажа, че се отказвам от Исус. Ама не бе, само кажи и, си оди, и пак си ходи на църква. Само кажи и пак си ходи, бе, утре ще имаш нов Мерцедес. Няма да стане. Няма да стане. Той да си ходи, дето е дошъл тук, да си ходи там в партията и да вземе да се покае. Защото аз му знам делата да не почна да говоря. И той се сви и си замина. Той се сви и си замина. Защото Господ допусна. Той е заместник секретар на пети район. Бехме на Витоша, играхме волейбол и топката се търколи и аз по топката побегнах да я настигна и на една полянка другаря заместник партиен секретар с едно младо момиче се гушнали там, аз познавам и жена му и децата. Да се покая, да не си отворя аз устата и той си замина. Какво трябва да направим? Когато ще дойдем, ето пеяхме тая песен, може да стане да бъдем изпитани. Какво ще направим? Ще кажем, добре, айде, сега ще кажа две думи и утре Мерцедес. Ама той Мерцедес, знаеш ли къде може да ми закара? Да се залепа некъде и оттам във ада. Но, какво стана? Баща ми повярва и вярвам, че е в небето. Отрече се от Сатана, отрече от духа на Антихриста и е спасена душата му. Затова ще бъдем изпитани. Откъде искаме да влеземе? Откъде искаме да влеземе в небесното царство? Казвам ви, че не им харесва това. Нали, идваха помината седмица двама брат един свещеник, един брат от православната църква. Нали, трябва да бъдем православни. Ревността. Това го казва бившия покойния патриарх Кирил. Църковната ревност произвежда мразещи християни. Запомнете ми. Църковната ревност, че само ние баптистите сме най-важните, произвежда мразещи християни. Църковната ревност, че само православните ще бъдем в небето, ражда мразещи християни. Църковната ревност води тия хора, те си мислят, че са най-праведните, а не знаят какво правят. Мразят, кого мразят? Мразят децата на Исус. Мразят овците на Исус. Мразят овците на Исус. И така, аз съм добрият пастир. Какво прави добрият пастир? Душата си дава за овците. Имаше един филм, когато аз бех дете, пастирка и овчар, грузински филм. И този пастир беше гушнал едно агънце. И вълка беше пред него. И това беше направено така, че действително, явно не е вълча порода, някои кучета са налитали, и той с тоягата биеше вълците и тая картина ми се набила от този филм. И аз съм си мислил, ето го, моя пастир. Вълците ще изядат шамарите. Ще изядат шамарите, да не си въобразяват, не, ние ще победиме. Нема как да победите. Защото добрият пастир има много тежка тояга и като падне върху вълка, направо го препарира.
и той се препарира. И той, който отваря вратата, той, който води овците, той, който ги води на злачни пазбища, той, който се грижи за тях. И те върват след него. След него върват, а ония, които не са негови, върват след наемниците, защото наемниците ще ги заведат на такива пазбища, където може, нали, да им се предложат неща, които да им харесват. Но истинските овци няма да тръгнат след тях. Те ще ги усетят. Господ ще им даде да усещат. Аз съм слушал много пъти, хората казват: абе, усещам, че този човек нещо, абе, много хубаво говори, ама красиво говори, ама нещо, вика, бе отблъскват. Минава време, минават години и разбира тогава какво го отблъсква. Този човек е бил антихрист. Разберете, не може, аз съм ви казвал този пример с моя приятел Владимиров. Петре, ти си съвестен работник и си дисциплиниран. Обаче си много, много заблуден. Абе, Исус Христос не е съществувал. Това е мит. То е митология. Нещо като крали Марко. И християните се заблуждават и вярват в един измислен герой. И аз го попитах: а ти обичаш ли го? Кого? Абе, как си кого? Исус Христос. Той като рипна от стола, като вдигна и обруците. Мраза го! Мраза ваше Христос! Защо бе? Защо крестиш бе? Знаеш ли защо го мразиш? Защо? И защото е жив. Ако беше мит, щеше ли да го мразиш? Ще мразиш и това, дето го нема. А знаеш ли защо го мразиш най-много? Защото в тебе е духа на антихриста. Затова го мразиш. Затова господа такива магиосници, господа антихристи, господа безбожници, всички вие, които мразите Исус Христос, мразите го, защото сте изпълнени с духа на антихриста. Поклонили сте се на антихриста. Затова го мразите. Затова не искате да чуете за него. Това е причината, защото във вас е духа на антихриста. А той познава всички свои овце. До една ги познава. Има ли нещо той, което да не знае? Всичко знае. Знае какво мислим. Знае какво говорим. Всичко знае. И затова трябва да бъдем внимателни. Наемникът пък, който не е пастир, когато овците не са негови, вижда вълка, че иде, оставя овците и бяга. И вълкът разграбва и разпръсква овците. Така се разпръскват отделни църкви, когато вълците нахълтат, пастирите бягат, зарязват и се спасяват. А защо бяга наемника? Ми защото не го е грижа за овците, не го е грижа за заплатата. Той си получава човека заплатата и ако загуби една заплата, какво от това? Ще си спаси кожата. Както отец познава сина, така и сина познава всяка овца. Всяка овца. Както отец познава сина и сина познава овца, овците трябва да познават Исус. Трябва да го познават. Най-страшната дума в съдния ден ще бъде за някои християни Господ Исус да му каже: не те познавам. Това ще бъде най-страшният удар за всеки човек, който се е правил на християни. Никога не съм те познавал. Не те познавам. И ние трябва да си дадем сметка. В момента Исус познава ли? Знае ли, че ние сме християни? Казали ли сме някъде на някого, че сме християни? Или когато го хулят и ние се смееме и се радваме заедно с тях. По-натам Исус говори на юдеите, че трябва да събере всички овци в едно стадо. Това не им харесва на хората. Това не им харесва. Защо?
Еми, защото всеки наемник идва да се съберат около него, за да му носят там десятъка. Ние научаваме, че по провинцията са раздали въпросници, които всеки християнин трябва да попълни. На тези въпросници има 4 въпроса да дадат отговор. Как се казваш, 3 имена, къде работиш, какво работиш и каква е, къде живееш и каква е пенсията и заплатата ти. Каква пенсия и заплата получаваш? Предполагам, че много ги е грижа за четвъртия или последния въпрос. Каква пенсия или заплата получаваш, за да ти сложат десятъка? 10%. Да ти сложат десятъка. Тук на това събрание Господ е заповядал. Няма да събирате десятъци. Няма да събирате дискуси. Аз ще се грижа за финансите ви. Не се притеснявайте. Имам и други овце, които не са от тая кошара, и ще ги събера всичките, и те ще станат една кошара, ще станат едно стадо, ще станат с един пастир, ще станат, няма да стане, казват едните или другите, всички вие трябва да станете католици. Няма да станем. Всички трябва да станете православни. Няма да стане православни. Един брат се обади, повярвал е и се е молил и казва: Господи, къде да хода на църква и как да се наричам? И той му показал: баптисти, методисти, конгрешани, адвентисти, тия наредили всичките имена, титли. И пред него имало едно малко стадо с овчици. И той казал: е, там отивай при това мое малко стадо. Там отивай. Господи, как да се наричам? Толкова ли е трудно да се наричаш християнин, че трябва да се наричаш баптист, методист, конгрешанин? Трудно ли да кажеш, че си християнин? Защо трябва да се наричаш баптист? Аз съм баптист. И как си баптист? Какво значи баптист? Потопяваш. Потопява баптус, значи потопяваш. Ти ги потопяваш. Ама сега ще ви кажа едно видение на брат Деян. Той вижда, че в църквите влизат самосвали и товарят риба. И тая риба я карат на брега на морето. И рибата я изсипват в морето и тя пада на дъното. Обаче не може да плува. Знаете ли какво означава това? Тия самосвали са модата, която влиза в църквите. Тя ще извади християните от църквите и ще ги прати в света. Но хората, които са в света, са били в света, или с един крак са в света, един крак са в църквата, те могат да се оправят в света. А тия, които са се родили в църквата, са деца на християни и са израснали в църквата, те не могат да се оправят в света. Така казва Исус. Синовете на този свят са по-хитри от синовете на царството. Защо? Защото те са като стайни растения. Те не ги е бруил ветъра, не ги е бруил греха, не са падали, не са ставали. Те са били пазени като стайни растения и като излезат навънка, пропадат. Пропадат от съблазните. Падат и загиват. Това прави в момента духа на Антихриста. Вади християните от църквите и вкарва в света. И там, в света, те загиват. И в света те загиват. Аз вярвам, че това видение е от Господ. Понатам Исус каза на фарисеите, че Бог му е дал право да даде душата си за стадото и пак да си я вземе. Дал му е право, ако иска да даде душата си, и ако иска да не я дам. Но той, както знаете, в Гецимания каза: ако е възможно да ме отмине тая чаша, но не да бъде моята, а твоята воля, Господи. Да бъде твоята воля. И той даде душата си за стадото. Един път ме поканиха в студентските общежития да поговоря там
да проповядвам. И стана един брат Димитър Дакашев с още един брат, кой беше другия? Гайдарски. Двамата и казаха, ти нямаш право да проповядаш. Ти си казал, че Левски е спасен. И аз казах, аз пак повтарам това, което съм чул. Левски извършил убийство. Аз сънувах сън, че се намирам от южната страна на Света София църквата, там се намира вечния огън. И по край стената върви Васил Левски и държи една голема погача в ръцете си. Отиде и сложи погачата върху огъня и от небето се чу глас. Той обичаше своя народ и положи душата си за тоя народ. Не пожали душата си за тоя народ. След него вървеше Христо Ботев със също такава погача. И той обичаше българския народ и положи душата си и даде душата си за българския народ. И той постави погачата. И сега аз казах на тия двама светци, айде, братя, сега да се помолиме с молитвата на Васил Левски. Има едно свидетелство на един отец Матей Миткалот. Е бил съратник на Васил Левски. И една пролет Васил Левски заедно с други революционери минава под върх Свети Никола, точно там където е сега паметника на Шипка. И точно там Левски е коленичил. Дигнал е ръце нагоре към небето, било е пролетта, която Казалъжката долина е цъфнала, розите са цъфнали и Левски е извикал, между другото, нали, последния стих, мисля, че от молитвата му, помолил се е със силен глас и е казал, Господи, помогни ми да разчупя веригите на Рома, освободи той е заспал български народ. Пак тогас, ако искаш, вземи ми душата. И аз им казах, братя, понеже вие сте по-големи от Левски, хайде сега да се помолиме, вие двамата и аз тримата да се помолиме с молитвата на Левските. Оп, седнаха си. И после ги питам, абе, защо си седнахте? Ама то е много страшно. Е, кое му е страшно? Кое му е страшното? Ами, ако Господ ни вземе душите, ама Господ да ги вземе, бе, да не ги вземе дявола, бе. Да не ви ги вземе дявола. Дава душата си и Господ знае кой дава душата си. Господ знае кой е Левски, знае кой е Ботев. Ама Левски е изгрешил там, изгрешил е, ама и Ботев е изгрешил, изгрешил е. Ама дава душата си за народа. А тия нашите управници така ли правят? Душата си ли дават или вадат душите на хора? Дали вадат душите на хора? Въздигна разпра, ето, въздигна разпра между нас за Левски. Въздигна разпра, веднага реагира дел. Как така? Не може, Левски не може да бъде в небето. Откъде е накъде? Обаче аз знам, че Левски е в небето. И други сънища съм сънувал за Левски, в която правихме манастирчето. Аз вярвам, че той там е отседал долу към Арци, имало Кирино училище, имало и манастирче, даже имало манастир, който е бил такива монаси, грузинци, грузински монаси, и той там се е криел в това манастирче и по-късно един от моите пра-пра-пра деди, дедо Николчо, е образувал Килиино училище на това място. И то беше занемарено това манастирче, и когато ние го ремонтирахме, една сестра, Бог да я благослови, даде известна сума за това. Брат покойния Димитър пък даде труда си за там за работата. Обаче след като беше ремонтиран, накрая имаше нещо направено не както трябва. И аз сънувах Левски, че идва и казва, ето канагъла това да го оправят. Това е Господен дом. Какво са го занемарили? И аз ги извикам, викам, аре, свали това и го оправи. Левски казва да се оправи както трябва. И те го поправиха. И затова вярвам, че Левски е от
овците на Господ Исус Христос. Независимо какво се говори по него. Той бил масон, той бил такъв, той бил не знам какъв. Той е първия български комунист, той не знам какъв бил. Аз обаче вярвам, че Леси е в небето и се моли за България. И възникват разпри, когато се чуе какво Господ прави. Заобиколиха го юдеите и казваш, до кога ще ни държиш в и няма да ни кажеш кой си и какъв си. Ако си ти Христос, кажи ни открито. Исус им отговори, казах ви, ала не вярват. Казах ви, но не вярват. Като не вярвате на мене, повярвайте на делата, които виждате. Дали в предните глави видяхме изцелението на слепородени. Кой друг може да направи слепороден човек да прогледа, ако той не е от Бога? Ето той е слепороденият, според мен е бил неграмотен, ама той знае и разбира, че никой не може да отвори очите на слеп човек, ако Господ не е с него. И разбира и вярва. Тия не вярват. Тия знаят закона, обаче не вярват. Да не ви говоря колко хора съм срещал, пастири, свещеници, богослови, когато им се каже нещо, което за тях си знаят, те не го вярват. Те не го вярват, макар да знаят, че е истина. Защото си казва, кой знае откъде го е научил. Или кой, откъде, накъде той ще знае, или този или онзи ще знаят за мен. Знае се всичко. Знае се ставането ви, знае се ляговите. Казах ви, ала не вярвате, делата, които аз вършам в името на моя Отец, те свидетелстват за мене. Но вие не вярвате. Защо не вярвате? Ами защото не сте от моите овци. Това е. Затова не вярвате. Защото не сте от моите овци. Тия хора, които не вярват в Господ Исус Христос, това е причината. Те не са от Неговите овци. Те са от чуждото стадо. От стадото на козите. Моите овци слушат моя глас. И аз ги познавам, и те вървят подире ми, и аз им давам живот вечен, и те няма да погинат вовеки, и никой не ще ги грабне от ръката ми. Мой Отец, който ми ги даде, е по-голям от всички, и никой не може да грабне от ръката на Отца ми. Аз и Отец едно сме. Тогава юдеите пак грабнаха камъни, за да го убият. Ако сте в ръката на Исус, ако сте в ръката на Отца, не се притеснявайте. Ама той казаха, ще те ликвидират. Няма да ме ликвидират. Ама ще те убием, няма да ме убиете. Както е ми и така, няма да ме убиете. Приготвил съм ти 7 години затвор, майор Никол. Какво ще стане, като отида в затвора? Ще ми осигурите квартира, отопление, осветление, храна и облекло. Еми аз за това работя сега. Аз работя за храна, да си плащам консумативите и да си изплащам апартамент. А вие това ще ми го осигурите в затвора. Кво толкова ме плащат? 7 години. След 10 години майор Николов попадна в затвора. Осъден по същия параграф. Дейност против държавата. Дейност против държавата. Господ не се шегува. Ама това ще направим. Ще те побъркаме. Не може да ме побъркате. Ще видиш. Наложи си това, дето го каза. Заедно с него да погребаваме брат му. Началника на 3-то районно управление. Заедно с него отидахме на погребението на брат му. Той дето щеше да ме вкара в лудница. Не става. Няма да става. Защо? Защото Творецът на Господ и Господарят на Вселената ми каза на мен. Лично. Обикнахте и ще ти помагам. Край. Творецът и Господарят на Вселената. Ще те убия. Не можеш да ме убиеш. Стоил Масларски, Стоил Станоев, Калоянова, ще те унищожим, ще те съсипем, не можете. След 10 години попитах, какво става с тях, и тримата ги няма, заминаха се. Не можете, бе хора, не се занимавайте с мен. Не се занимавайте, бе.
Няма ги. Вземаха камъни да го убият. Защо не го убиха? Еми, защото не му е дошло времето. Защото ако беше се обърнал и беше духнал върху тях, щеха да се изметат като прашенки. Защото не знаят върху кого дигат камъните. Защото не знаят къде са тръгнали. А той ги попита, много добри дела ви показах от моят отец, за кое от тия дела искате да ме убиете? И ме замерете с камъни? Не за добрите дела, а за това, бидейки човек, ти се правиш на Бог. Ама той си е Бог, само че те не можаха да го познаят. Те не можаха да го познаят, а некъде е писано в Словото, не рекох ли? Аз, богове сте вие. Това слово не може да се промени, писаното не може да се промени. Натогова ли, когато Отец освети и прати в света, вие казвате, богохулстваш, защото рекох, аз съм Син Божий. Ако не върша делата на моя Отец, не ми вярвайте. Ако пък върша, макар на мене и да не вярвате, на делата повярвайте. За да разберете и повярвате, че Отец е в мене и аз съм в него. На делата повярвайте. Той ги прави тия дела и днес. Той царява болни. Коконцев се изказа веднъж в едно проповед и казва, как нема един българин, вика, да има дарбана и царение, да изцарява, вика, болни от рак. Абе, Коконцев, защо търсиш българин, бе? Абе, има един, дето изцарява болни от рак, бе. Има един, дето изцарява болните от рак и аз го познавам и изцарил над 50, може би 100 души, които аз знам, че ги изцарил. И Той е Господ Исус Христос. Къде търсиш българин? Българин да замести Исус Христос. Ами няма да стане. Ма няма да стане. Исус ги изцелява. Не ги изцелява човек. Защо? Защото демон, а рака е демон. Рака е княз на бесовете и на демоните. Рака е княз на бесовете. Ами повярвайте на тия дела, които стават около нас. Повярвайте, че Той ги върши, не ги върши. В Неговото име стават и царенията. И всеки опит да се открадне едно такова и царение, бива наказван. Бива наказван. Ние сме свидетели с Димчо. Една жена имаше тумор в главата, Митра. Тя си изповяда греховете. Главен читовидител на Кривиковци призна, че са правили далавери, когато са продавали там машините. Ми призна си жената, верно е, правихме далавери. А сега какво да правим? И Господ е изцери. И се почудиха професорите. И докторите се почудиха. И казаха, това е невъзможно. Тумора го няма. Ето, на тая снимка има голям тумор в главата. На тая няма, изчезна. Питат дъщеря и, кой цари майка ви? Молихме се на Бога и Бог и цари. Не се очудвам, това човек не може да го направи. Сега, във Варна има конгрес на онколозите. Ще я заведеме да видят, че има, че стават и чудеса. Но вместо да я заведат, да видят онколозите, че стават и чудеса, те я слагат на химиотерапия и по време на химиотерапията тя умира. А защо я сложихте, господа професори, на химиотерапия? За да кажете, че вие сте изцелили, нали? Е, няма как да стане. Няма как да стане. И затова ви казвам да се покаяте, ако ме чувате. Професори, ще горите в пада за такива номера. А ако човек е изцелен, покажете го, че е изцелен. И не дайте да лъжите, че вие сте го изцелили. Защото Господ няма да допусне да се свърже името на Твореца и Господаря на Вселената с каквато и да е лъжа. Не може да се свърже името. Лъжата ще бъде наказана. Веднага. И други подобни случаи. Опитва се да откраднете това, което Исус прави. Това, което Бог прави. Няма как да стане.
И така те още един път се опитаха да го хванат, но той мина покрай тях и си отиде, защото не беше дошъл още неговия час. Часът му не беше дошъл още. И следващия път ще продължим да говорим за още нещо, за това, което Исус е направил, за да се убедят тия фарисеи и книжници, които ходеха по него, че е Син Божий, че друг не може да направи това. И това е възкресението на Лазар. Това ще бъде следващия път, ако сме живи и здрави. Ако имате въпроси към тая глава, имате дума. Молете се и питайте, Господи, познаваш ли ме? Господи, от Твоите очи са. Господи, много се страхувам да не би да кажеш съдния ден. Откъде си? Не те познавам. Явно, нема въпроси. Ако пък има, кажете, ако мислите нещо. И не минават ми някакви мисли. Господ да благослови Вирджиния от град Годеч. Предстои да започне химиотерапия в самия град Годеч. Моля ви, моля те, Господи, дай съвършено изцеление на Николай, който все още се движи с патерици. Амин. Сега, брати и сестри, ние сме съгласни да се молиме, обаче химиотерапията е меч с две остриета. Професор Аврамов казва, средно в най-добрата химиотерапия в света е американската. И годишно от химиотерапия биват изцелявани около 2% от болните, а 7% от болните загиват поради химиотерапията. Чавдар, професор Чавдар Аврамов. А 7% умират от отровите на химиотерапията. Затова всеки да си прави сметката. Ние не можем да съветваме хората иди на химиотерапия, защото не сме лекари, не разбираме от медицина. Но разбираме, че химиотерапията е нож с две остриета и от практика, от живота, видяхме моят колега Димитър Петров Димитров, беше изцелен от рак на стомаха и хранопровода, беше кожа и кости, когато беше болен, след това се възстанови. Ходихме в село Громчин, той си купи една къща с 4 стаи и 3 декара градина. Ходихме при тракториците, питаме на бира, почерпиха се, жив, здрав и реши да отида на химиотерапия. Димитре, боли ли те нещо? Нищо не ме. Ядеш ли? Я. Пиеш ли? Пия. Пиеш ли се? Пия. Защо ще ходиш на химиотерапия? Защото може да има ракови клетки, те да бъдат убити. Но всеки човек има ракови клетки. Има ракови, как ги казват там, марки. Няма такъв човек без ракова клетка. Но има някакъв баланс, някакви. Абе, човек, ти си жив и здрав и тичаш. Абе, не дей да ходиш, бе. Абе, жена му заболе кръка, вика, абе, не дей да ходиш. Не, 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 не. Аз си е доверие на лекарите. И сега някой брат така, абе, не дей да говориш така, говориш против лекарите. Абе, ние говорим и това, което е станало. Ние сме свидетели. И неговия син ни казва, е, вие, с Димчо, добре го насърчихте, моя баща. Разобеждавате го да не ходи. Еми, разобеждаваме го, защото знаем, че може, като отиде на химиотерапия, оттам да замине за централните гробища. Ама не може да му говорите така, ама говорим му истината. Отидахме си след 3 дни, сина му се върва, Чичо Петре, баща ми почина. Какво бе?
сложиха го на химиотерапия, възпаление на сърцето, гръбнало е сърцето и айде. Забират. Това е Димитър Петров Димитров. Да го проверят, ако не вярват. И не е само той. Не е само той. Аз съм сигурен, че ако не беше отишъл на химиотерапия, ще да бъде сега между нас. Обаче, това е положение. Всеки сам решава. И сега тук питат. Годич, да отиде ли на химиотерапия? Какво да им предам? Недейте да казвате вие. Моля ви се, всеки решава сам. Всеки решава сам. Да дойдат тук да се помолим всички. Еми, да дойдат да се помолим. Дойде един професор, Константин Константинов, професор от дома, и казва на баща ми, трябва да дойдеш да те оперираме и да те сложиме на химиотерапия. И баща ми каза, няма да дойда. И той ми извика вънка в коридора и вика, абе говори на баща ти, вика, няма да му говоря. Защо? А ето така, той е на възраст. Аз ще му кажа да е на химиотерапия и той ще умре и аз цел живот няма да си проста за това, че съм пратил баща ми на смърт. Той решава. И Бог го изцери от рак на панкреас. А после го умориха, отровиха с аналгин хинин. И когато го отровиха, лекуващия лекар там в квартала казва, много добре направихте с баща ти, че не се съгласихте на операция. Ако бехте си съгласили на операция, баща ти щеше да живее най-много един месец. Това ми го казва лекара от поликлиник. Това щеше да стане. И сега ние не можем да кажем. Хората сами решават. Обаче ги е страх. Защо ги е страх? Защото не вярват. Тото не вярват, че ако се остават в ръцете на Бога, Бог е силен да ги цели. Бог е силен да ги цели. А ние ще се молим, Господи, смили се за тая жена. Помилвай я. Може ли? Кажи, папа. Да кажем. Да. Значи имам видение. Един работещ циркуляр. Работеш? Циркуляр. Нали това е кръго колело с зъбци. Реже дърва. Готово да започне да реже. Реже дърва. И... Господи, покажи милост за сестра Розалия и Кристина. Те ги нема тук. Господ да покаже милост за Розалия и Кристина. За Веско има проблеми с отделителната система. Автобуса на Максим се е развалил в чужбина. Какво значи това? Кой е това Максим? Та не е Максим проповедник. Не го знаем кой е това Максим. Кой е дава тази бележка? Автобуса на Максим се е развалил в чужбина. Кой я дава? Нали разбрахте, сестра Имела е починала. Това е набрано. Сега, тук има един купа, пратени така. За покаяние синовете ми, Александър, Станислав и техните семейства. Обаче така пишете, че не се вижда кой пише тази бележка. Искам, но не мога да се владея и започвам да пия, за да се успокоя. Явор. Ти ли си явор? Не, друг явор. Едни се успокояват с алкохол, други с цигари, трети с наркотици. Благодаря на Бога за добрите резултати. Симеон е минал на някакви резултати. Аз съм Явор. А? Аз съм Явор. Ти си? Явор. Явор, който не можеш да не пиеш. Не. Еми, Явор е. Когато много ти се допие, кажи, Господи, помогни ми да не пия. Кажи му и той ще ти помогне. Той е който освобождава. Когато много ти се допуши, кажи, Господи, моля ти се, махни го това желание да пушиш, защото това не е от организъма ти. Това е демон, Яворе, който идва при тебе и ти казва, пини си малко, айде да се успокоиш. Пини. Няма да стане. Няма да стане с пиене. Един мой приятел, съсед, ми каза,
Петре, докторите казаха, Иване, ако продължаваш да пиеш, или ще умреш, или ще се парализираш. И той ми каза, а той е от моето село, Иван Мачканов. Аз ще си отида на село, ще си взема кайма, ще си направя си бабчета, ще си взема една бутилка вино, а докторите да върват по дяволите. Взима си банката, каймата, прави си кебабчетата, пива си мицето, прибира се и ми вижда. Ето е, тенах си, хаплах си и тия доктори да върват по дяволите. Обаче след 3 дена, неговата жена ме вика да отида от тек. Съседи ме, отивам, той лежи с лице към стената и плаче. Пепи, да слушаш докторите, понека докторите казват истина. Какво бе, Ванка? Не мога да върна. Получих инсулт, парализирах се, ето резултата от непослушание. Ето го резултата. 5-6 месеци Иван Мачканов лежа така, като труп, жена му миличката се измъчи. От това непослушание. Когато лекарите казват, сърцето не е добре, или нещо, имаш проблеми с бъбреците, или нещо друго, остави пиенето. А, докторите и те пият, па учат хората да не пият. Ти си млад още, но добре още от сега. Това ти казвам. Топи ли ти се веднага вика, Господи, не искам да пия. Ще видиш, че нещата ще се махнат. Аз съм пушил или аз съм пил. Допушим се. Господи, моля ти се, махни цигара. Ето ми тук, ти си дава парите ни за алкохол, ни за цигари. И се чувствам, че много по-свободно и спокоен човек се чувства, когато не е вързан ни за цигари, ни за алкохол. Не, че съм абсолютен въздържател или се плаша, ако пие една чаша вино, защото ние пиеме от причастието, но е добре да бъдеш свободен. Да си помолим за тебе и Господ да те освободи от алкохола. Добре. За него имам видение. Казвай. Значи един сатър хвъркна и се забива в дърво. Значи дебнете дявола със сатър да те убие. Но когато кажеш Господи, ще се забие в дървето на тебе. Разбрали ми? Щом ти се допие, викай, Господи Исусе! И ще видиш как ще ти се размине желанието да пиеш. Не бой се. Така, има ли други бележки? А, има, извинявайте. За покаяние на синовете ми, Александър, Станислав и техните семейства. Абе, ние това май го четим. Да, го четим, ай. Тие работи ги четим. А, остана това. Свещеник Димитър, Маргаритка, Виолета, семейни проблеми. Петко, майка му, Дежанка, Йоанита, Петър Чакаров, за здраве, Костев, Германия, брат Илия, Здравко за здраве, сестра Здравка, Хилда ми отговаря, не знам дали ти писала на тебе. Пише ми, ако ти не дойдеш в Израел, губи ми всяка надежда, надежда всяка оставите. И аз си казвам, сега, започвай да четеш Божието Слово, пише. Започвай повече да се молиш. Започвай да слушаш повече духовни песни. Започвай да пееш и да хвалиш Бога. И тя ми отговаря. Брат Петре, задаваш ми най-трудната задача. Аз съм много светска жена. Ще станеш духовна. Ще станеш Хилда, чуваш ли ме? Ще станеш духовна жена, като почнеш да четеш Божието Слово, почнеш да се молиш и почнеш да хвалиш Бога. Абе толкова ли е трудно, бе? Славиш и пееш и славиш Бога.
и четеш Божието Слово. И се молиш, Господи, моля ти се изцели брат ми. И Господ ще изцели брат ми. Ако ти не дойдеш, ето, виждате ли, че си правят идоли от нас. Илия Миланов е ходил и седел една седмица от тех и нищо. Нищо. А Илия Миланов вика се оплаши от снаха ми. Как се оплаши Илия Миланов? Той да не е дете. Как се оплаши Илия Миланов? И сега аз да седа да ходя и аз една седмица. Да на гости там. Всичко ми е осигурено. И пътни, квартирни, всичко. Само да отида там да поседа на седмица. Няма да стане. Моля ви се, тия схеми, които ги правите, не се получава. Получава се, когато кажете, предавам брат ми в твоите ръце, Исусе, направи с него каквото искаш. Амин. Сигурно сте чували за Свети Августин, църковен учител в католиците. Майка му се молила, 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 нищо не става. Един ден тя го извикала и казала, Августине, спирам да се моля за тебе. Казах на Господ, Господи, той е мой син, не знам как го е нарекал там, го предавам в твоите ръце, прави с него каквото искаш. Ако искаш го взимай, ако искаш го бий, го наказвай, ако искаш го изцелявай, ако искаш го спасявай, аз нищо не мога да направя. Свети Августин отива на танцова забава и кани там една жена, която е била известна със своето леко поведение. Кани е на танц, а тя му казала, ей, безбожник, я се махай. А те тия жени са малко по устати, нали точно? По устати са, я да се махаш от мене, безбожник такъв. И тя много го наранила, как тая жена на него ще го казва. Обаче тая дума безбожник се забила в главата. И където ходи, където седне, където стане, само това чува. Безбожник, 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 безбожник. И този безбожник ходеничен и казал, Исусе, предавам живота си в твоите ръце. Направи с мене това, което ти искаш. И какво направи Исус? Църковен учител на католиците. Свети Августин. Направи светец от него. Това ще направи. Това каже Цецке за Тони. Предавам го в твоите ръце. Исус се направи с Тони, каквото искаш. А не, моля ти си сакън, това да не стане, това да не стане. Предавайте синовете си в Хилда. Предай Йосиф в ръцете на Исус. И Господ може да направи от Йосиф църковен учител в Израел. Галя. Сестричката й вече е пораснала и създава и проблеми. Иска да слуша. Дете послуша. Не послуша, да слуша. Дестеречката на Галя вече е пораснала и иска да не я слуша. Аз си казах молица. Али детето е Галя? Не, майка. Галя Шевченко, дето... Ааа, да. Тя вече голяма да се слуша. Александър. Обажда ли се, търсил ме по телефона, не знам за какво. Търсил ме по телефона, не знам, аз му писах. Пиши нуждите, но не ми писа. Александър? Да, Саш, от Горна Ряковица. Имаме още един Александър и... Този от Горна Ряковица. И Ани, да. Това семейство да се молим и за те много издервен, казва. И Пантелей с краката. Пантелей и също ме е търсил по телефон. Аз го търся и не разбрах за какво ме е търсил, затова го писах. Пантелей е некъде на морето. Молете се за него, молете се за... Жена му, за сина му. Виждате какво става с тия хора, не слушат и после патат. За покаяние на Силви, Васил и Явор. Тия ги казахме. Има още. Добре, кажи брат. А, още един път ще прочета тия тук. Това семейство. Юри, Николинка, Васил, Недялка, Тодор,
Илияна и Велика. Този дом се намира в страшно утеснение, да се молиме Господ да ги защити. Не знаеме каква е причината, Господ я знае и знаеме, че Той ще я разреши. А, извиняйте, тук има още бележки. Там една сълък. Една, а, ей, тук има една. Бог да благослови всяка бъдеща майка да се раждат живи и здрави дечица и моята снаха, съпругата на най-големия ми син Спас, Иванка, явно е бременна, Господ да даде да се роди детенцето. Това го прочетахме. Брати и сестри, имам молба да се помолим и за сестра Румяна за изцеление от хроничен плексих, постоянни болки в лявата ръка. Подкрепете ме в молитва към Бога за нормализиране на кръвната ми захар. Благодаря, не казва кой е. Силвия, рак на гърдата и на белия дроб. Милост Господи за Силвия. Рак на гърдата и на белия дроб. Пълно покаяние по мирния договор. Никакво криене на никакъв грях. Брати и сестри, нека да се помолим за сестра Силвия за изцеление от здравословни проблеми и за майка й Петранка. Това е друга Силвия за изправане на гръбнака й. Брати и сестри, моля ви, нека да се помолим за Валентина. Бог да й даде мир и любов, спасение и изцеление да духа тялото и душата и да се покае. Благодаря ви, сестра Джинка, Валентина. И така почваме по този списък. Брат Христо иска да каже. Само това иска да кажа, че на мен Хилда ми писа, че ходила до Божия гроб да се помоли. Може би това, което ти си и писал. Ходила до Божия гроб. Там Тел Авив, до Божия гроб е близко. Да. И да се молим, поне тя изповяда, че е светска жена, Господ да й помогне. Да стане духовно, за да се прослави Бога в това семейство. Амин. Еми, ще си молим, ама тя трябва да изпълни, понеже ми пита какво да прави, аз си казвам какво да прави. Четеш Библията, молиш се, славиш Бога и това е. И предаваш брат си в ръцете на Господ Исус Христос. А брат, така. Къде сестрата иска да каже нещо? Кажи ти, търди. Брат Петра, се искам да благодаря на Бога, нали се молихме, дъщеря ми беше болна. Молихме се, вие се молихте, църквата, ние се молихме и сега вече е добре и благодаря на Бога, че изцели. За който? На дъщеря ми, нали се? Валентина. Да, за Валентина. Добре. Да, слава Богу. Е, слава Богу. Вече става, няма болки и така. Слава на Бога. Благодаря. Ако някой иска да свидетелства, ето виждате колко народ се молиме, а нямаме отговори. Или нямаме отговори, или като получим и царение си траеме. Дали? Трябва да славиме Бога. Ако сме се молили за някой човек, той царе, я трябва да благодарим и на Бога. Кажи, брат. Благодаря на Бога за всяко едно опазване. За всяко едно опазване да благодаря на Бога от токов удар, от водача. Амин. Слава на Бога. Благодарим и на Бога, че ни опази от горещините, че ни помага. Продължавам да чета. Има още. Да се молим за Милена. Паника така отказала, Господи, смили се на Милена и освободи от този страх. Молим и те за Кирил Хазар Шидеров. Молим и те, Боже, освободи го този демон на хазарта. Молим и те за Тервел, не знаем и какво става с него. Молим и те за Красимира, дъщерята на брат Явор, алкохол и цигари. Молим и ти за Красимир, за брат Димчо, брат му. Алкохол, развърши го, Господи. Молим и ти за Ели, за брат Христо, той пожела и за мен и за другите да ни опазиш от лакомството. Молим и ти за Иво, на Цецка, освободи го от алкохола и цигарите.
Молим и ти за Виолета, Хазар и Дарко, зависим. Това е едно момиче, което баща му почина, майка му почина, дядото и бабата от едната страна, дядото също другия почина. И остана само една баба, която се занимава с окултизъм и я върти около себе си и това момиче се занимава с хазарт и наркомания. И не можем да му помогнем, и бабичката пречи там тая окултистка. И ние обаче ще продължаваме да се молим и за това дете. А и тая баба да я удари Господ, да я докара до покаяние, за да не гори в ада. Вие чухте какво Господ ми даде за тая овца. Някои закъсняха. Овца, която се занимава с магиосничество, не е овца, а е свиня. Така мисли Господ за нея. Всяка овца, християнка, която се занимава с магиосничество, Господ я нарича свиня. И тая баба на това момиче Виолета да знае, че ще гори в ада, ако не я остави на мира. Молим и ти за Ромен от Димитровград, заболяване на гръбначния стълб. Молим и ти за Надка от Ловеч. Молим и ти за Мартин, наркозависим, сина на пичето, да се покае, да се откаже от будизъма, да приеме Исус Христос и да се кръсти. Няма да стане само с молитви. Да се кръсти, да вземе решение. Димитър от Обрич и майка му, обладани. Велислава, психично отклонение, мъжа и чита, че е омагьосан. Милка, 50 годишна, същата история. Кристина и сестра Розалия, вече ги предложихме. Людмил е по-добре, но се е изолирал от баща си, от майка си и от всичките си родини. Отказал се е да се самоубива, но жестоко обиден на родините си. За Владимир, който е между нас, Господ да го развържи и освободи напълно. Молим се за тия две сестрички, Емилия и Кристина, дъщерите на Теменушки, и двете са болни от шизофрения. Господ да се смили на тях. Молим и за Неделин, бащата на Гергана, да бъде развързан и освободен от дух на шизофрения. Атанас от Тямбол, дух на шизофрения. Любовила между нас, Господ да й даде съвършен мир и съвършено здраве. Анелия, да я освободи Господ от дух на страх. Величка от Бургас, Господи, молим и ти за Зарко и Емилия, децата на Марито. Димитър, бащата на брат Димчо. Петя, дъщерята на Теменушка. Костя и Виолета, брата и майката на София. Игор, бащата на Александър. Славена и Калина, дъщерите на Мирослав. Срещи ги, Господи, привлечи ги към себе си, Исусе. Привлечи ги и ги вкарай в Твоята кошара. Да бъдат Твои овци и Твои деца. Молим и Ти, Господи, за Кирил от Бургас. Рак на панкреаса и Живко, сина му. Много е изнервен сина му. Господи, смили се и за Кирил. Помилвай го, Господи. И сири отпуши панкреаса, той по-малко е започнал да се храни, но дай му, Господи, апетит да започне да се храни и панкреаса да заработи нормално, и жлъчката, и черния дроб да заработят нормално, и ние да чуем за изцелението на Кирил от Бургас. Молим те, вече споменахме Петя на страта Минушка, да й предадеш вяра. Привлечи я към себе си. Ето ти казваш, Исусе, ако отец ми не привлече някой към себе си, не може да повярва.
И затова ние те молим, привлечи Петя, откри се на сън в нощно видение, привлечи я към себе си, Господи. Молим ти за Мариан от Велико Търново и цариго и втихни го от постелката. 20 години може би вече лежи парализиран. Милост за Павел на сестра Теодора. Милост за Йосиф. Вдихни Йосиф и цари лявото му око, лявата ръка и левия крак. Да се раздвижа и Йосиф да играе хоро. Молим ти за брат Панталей, дископатия. По-добре е, но те молим и за съвършено и царели. Милост за Петрана, поменахме я. Милост за Калинка, лепсимия. Милост за Йордан, парализиран. Милост за Иванка, наради. Милост за Гергин, тук ли е. Милост за Светла от Лупост, Маргарита, Паркинсон. Петка от Добрич, смири се и помилвай я, Господи. Милост за Теменушка, за защита. Знаете, че имаше проблеми с томор в главата. Молим ти за Валентина, на сестра Цвети Майки е на памперси в много тежко състояние. Молим ти за Илия, бащата на брат Веско. Укрепи го, молим ти за Никола, парализирано момче. Милост за Кристина, късогледство 4 диоптра, 12 годишна, намалила е малко диоптрите, сигурно са вече 3. Молим те още да бъде изцелено това момиче. Също те молим и за Изабела, 7 диоптра и тя да намали диоптрите и да вижда добре. Милост за Теодора, Мариана, Кирчо, Веска, всичките са незрящи. Благослови ги, помилвай ги. Митко от Пазарджи, високо, кръвно, сърдечно налягане. Виолета, заболяване на щитовидната жлеза. Изцели щитовидната жлеза, Господи, и помилвай аз. Молим ти за Евдокия и сестра. Милост за Таня от Пазарджи. Милост за Стефан от Германия. Болки в костите. Молим ти за Мартин от Силистра. Изцели го от мултиплената склероза. Симеон идва от болница да благодари на Бога. Тука ли? Симеон, тука ли? Идва от болница да благодари на Бога. Така, да се изправим. Господи, всички ти имена, ти ги знаеш. Ти знаеш ставането им, лягането им. Тай, знаеш мислите им, думите им, делата им. Ние те молим и за всички тия хора, понеже си везде с Бог, да покажеш милост. Всички тези, които ги произнесахме, които ги казах, аз вярвам, Господи, че техните имена са запечатани в Вселената. Те се чуват там в Вселената. И ние те молим да заповедаш на ангелите да повързат на помощ. Тези хора да бъдат развързани, освободени и изцелени. Да ги освободиш и да ги опазиш според нуждата, която те имат. Който е за изцелени, да бъде изцелен. Който е за покаяни, да се покае. Който има нужда да бъде освободен от алкохола, освободи го. Който има нужда освободен от цигарите, освободи го от цигарите. Който е болен от рак, изгори темона на рака. Молим те, Господи, да се чуват добри вести за изцелени хора. Молим те и за тази сестра Лили, която искрено се покая, изповяда греховете си. Нямаме връзка сега с нея. Дали е дошла дъщеря е от чужбина, дали я е подгонила да отида на химиотерапия, не знаем. Едно знаем, че ти можеш да я опазиш и да я изцелиш. И сега те молим и да минеш от глава на глава и от сърце на сърце. Моля те, Господи Исусе,
до костини с Твоята прободена ръка и нека от Твоята ръка да изтече сила за изцеление. И Божия Дух да мине през телата ни, от Тебето на главите до петите ни и да бъде изцерена всяка болка и всяко страдание. Изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай трахеи, изцерявай носоглътки, изцерявай стомаси, изцерявай черва, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай панкреаси, изцерявай жлъчки, изцерявай стави, изцерявай кости, изцерявай жили, изцерявай сухожилия, изцерявай мускули, изцерявай артерии, изцерявай вени, изцерявай капиляри, изцерявай кръвно налягане, изцерявай диабет, изцерявай тумори, изцерявай раци, унищожавай и разпръсквай демонични сили, които атакуват душите и телата на Твоите овчици. Господи, изцерявай Твоите овци. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! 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 Изцерявай, Господи! Слава да бъде на името Ти. Изцерявай ръце, изцерявай пръсти, изцерявай крака, изцерявай, Господи, слава да бъде на името Ти. И сега желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщен, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството, и силата, и славата, во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погреба, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и паще лови за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдеще век. Амин. Господи, издигам тези дрехи и Те моля да бъдат осветени. Амин. И освети людите, които ще ги приемат. Амин.
И когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху осветените тела на болните, заповядваме ви, болесни, зли, нечисти, магиоснически духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете умовете им, напуснете сърцата им, напуснете домовете им, не се връщайте, но идете там, където Бог е определил място за вас. Амин. Господи, идваме при Тебе, Отче Святи и Праведни, в името и достоинство на Твоя единороден и възлюбен Син, Господ Исус Христос, заедно с Божия раб Явор. Той иска да се освободи от алкохола, но не може. И затова ние те молим, Господи, да му дадеш сила, когато се появи в него желание, жажда за алкохол, ти да направиш така, че той да се погнуси от алкохола, да го освободиш да бъде свободен. Молим се, Исусе, защото е писано за тебе. Ако Синът освободи някого, той ще бъде наистина свободен. И ние те молим Явор да бъде освободен и да бъде наистина свободен. Освободи го, Господ. Ето развързвам те, Явор, и те освобода от всеки болестен зъл и нечист дух и от този демон на алкохола. Душен на алкохола, Явор не те иска. Сега ти заповядвам в името на Моя Небесен Отец да се махаш от Явор и да отиваш там, където Бог те е определил място. Не се връщай, не увреждай друга душа, в името на Исус. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За прошка на греховете ти, за освобождаване от алкохола и от всеки друг порок, и за вечен живот. И за Амин. Чети Библията и вярвай в Бога. Значи, докато се молеше за него, едно магаре е сложено едно дърво и една бичкия реже. Отрезе едно парче и почна да реже. Второ обаче не по-нататък не видях. Значи той ще започне да се боли. Ще трябва, Яворе, нещо да се отказваш от нещо материално. Има нещо, което те съблазнява. Материал. Wow. А не е някакъв да имаш делба, нещо с някой родина. Не, не. Не знаеш. Не. Не си спомниш. Е да се помоля, Господ, да му открие. Да, после ще ти го кажи. И за моя син да се чува гласове. За моя син Христо чува гласове. Христо? Да. Господи, тази дреха я издигаме пред Тебе. Христо чува гласове на песовете. Христо е участвал в окултни практики. Майката не знае. Родителите научават последни. Ние те молим да разкриеш капана и замисъла на дявола за Христо. Молим те да изпратиш ангелите си да го развържат, да го освободят. Освети тази дреха. Освети тази дреха. Когато Христо я облече, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове. Всички окултни, магиоснически духове. Напуснете духа, душата, тялото на Христо. Възнете се върху главите на магиосниците, докато се спасат душите. Амин. Повядал ли сте по мирния дом? Не знам, майката ще кажа. Не, трябва да се изповяда. На съжаление, милите договори на маляка, трябва да видим да се напечатат. Греховете са в него, щом чува го. За Твоето Отца и Сина и Светия Дух, помазвам тази дреха. Имате ли мирен дом? Макай. Когато бъде поставен върху тялото, бесовете да бъдат печатани от Святия Дух и да изчезнат, да се изпарат като дим от тялото на Христо. Амин. Не знам защо ми се каза за изпитване на духовете 1 Йоанна 4 глава. Да питат директно, ти, той, в името на живия Бог, ти, който ми говориш, Исус Христос, който е дойде на тази земя, но чети 1 Йоанна и се моли.
Само едно е тук едно. Когато се молеше за нас всичките, като кажеш, изцели това и това и вълни такива топли вървете на Бога. Благодаря ми на Бога. Панчо, ми ми оттаче. В началото на молитвата един огромен хор пее хвалебни песни за изцеление на различни болести. Виждам болница и до нея храм. И за дрехите един бял гълът стои тук на вол. Повярвайте го! Но ако се чуват гласове и такива работи, трябва и изповед, иначе не става. Така, искаш да ни кажеш нещо? Казвай. Симеон. Аз е. Ами, какво казаха докторите? Ами, направиха ми една процедура, която за първи път от много години сам се прави в България. И това съм първия, което беше голямо чудо, че направиха, а не? Алилуя. В смисъл, тя би трябвало много да подобри нещата. И през цялото време абсолютно всички лекари бяха ангажирани и се... Не помогна. Това е с каквото може. Моля? С каквото може, всеки участва с нещо и принесе. Да. Слава на Бога. Тя виж това. Идея, което имаше за тебе. Участвал си в някакви окултни практики. Еми, не знам. Трябва да си дишам. Възможно е. Сега, много е важно това, защото тия няколко твойки черни коне, това е са черни сили, черни духове, които някога ти си ги използвал някъде и сега те те мъкнат и искат да те унищожат, това е истина. И трябва, ако имаш вкъщи литература, окултна, магът, Петър Дърво, Ванга, всичко да унищожиш, да се отречеш тотално от тек и да се обърнеш срещу тях. Иначе виждаш, че е опасен под мен. Да. Това да благодарим на Бога, че Господ го открива. Амин. Може и също така без да знаеш да дружиш с такива човеци, магиотици, окултисти и без да се усещаш. Хората отиват, ето християни, отиват на морето да посрещат слънцето. Какво посрещат? Искрава на слънцето. А това Бог го мрази. Това е учение, дали, поклонение на земните натворения. А нашите братя и сестри християни заминават за Рила и за морето да посрещат слънцето. Това нещо Господ го врати. Ходене на гледачки, врачки, спиритични сеанси, ако си участвал, ако си викал духове, ако си викал лично... Аз лично не, обаче са ме води. Сатана, като... Кой беше? Павел. Сигурно не знам дали си чувал, но ние знаем за един младеж. Той иди, сега е ла Сатана да се разбере. И тия думи му съсипаха живота и сега е труп. Е ла Сатана да се разбере. И се разбраха. А тук има, има нещо окултно. Аз му вярвам на този брат, че това нещо е от Бога, защото задачата е да се намери причината. Намери ли се причината? Това означава, че Бог благоволява в твоето изцерение. Що почне да открива каква е причината? Водили са го, водили са го при такива хора. Водили са го, водили са го. Той не е съгласен, но са го водили. Къде са го водили? При... Шамани. Врачки ли? При гледачки. Аз бил съм много малък, вече не мога да се спомня. Малък е бил, да, да. Ами, за съжаление, ще кажеш, отричам се, Господи. Не ги искам тия шамани, не ги искам магиотниците, не ги искам екстрасенсите, не ги искам. Защото разбирам, че когато един човек не е вярващ, той търси спасение, той търси да се измахне от болестта. Това е нормално.
И Бог ни разбира, но иска да вземем страна, да вземем страната на Бога. И тогава Той почва да действа. Сега, аз питах, ама забрави, кръстен ли сте? Кръстен ли сте? Да. В името Родца Сина и Святия Духа, да. Дете. Кръстен си, добре. Ами дай, прави се да ти помажа. Господи, ето лекарите правят всичко възможно. И ние те молиме да помогнеш и на тях, и на нас, да чуеш молитвите ни и да спасиш и да изцелиш твоя раб. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. За прошка на всичките ти грехове, неправди и беззакони, за изцеление на тялото ти и за вечен живот. Господи, невъзможното е възможно за те. Моля те този човек да го изцелиш, да изцелиш бъбреците му, амин, да заработи този бъбрек, да го приеме организъма като свой. Амин. И ти, знам, Господи, ти издаде нови бъбреци, нови органи на Митко Шишков. Моля те за нов бъбрек на този наш брат. Понеже знам, че имаш резервни бъбреци. Постави му един резервен бъбрек там, на неговото тяло, да заработи на Бога, той да бъде изцелен. И живота му да бъде спасен. Мили се и помилвай го. Моли ми ти за Симеон. Амин. И ти си с мир. Нощно на небе, брат Петре, тъмнана нощ. И светеше една жълта петролъчка и по времето на молитвата почна нещо да ядат тия парчетата и остана една трета от нея. Така, жълтата петролъчка е китайската петролъчка. Дали петролъчката е жълта, червена, бяла, зелена, бяла тая на Евросъюза. Нали един куп бели петролъчки. Но самата петолъчка е символ на най-големата магиосица в света Ищар. Може би си чувал за певицата Ищар. Тая магиосица е имала връзка с бесовете. И уния, които разчитат на петолъчките, без да се усетят, дават шанс на бесовете да действат в тях. Затова, ако имаш дома дреха с петолъчки, жълта, червена, пепена, и свърли ги и така очиствай се от петолъчките. Очистете се, защото това е поклонение на Ищар и това дразни Божиите ангели. Народа не знае. Народа не знае. Загива от липса на знание. Загива от липса на знание. Добре, Господ да бъде с вас. Сега да направим едно отричане, ако имаш сили и ти се отричай, и така да завършим. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при теб с вяра. Идвам при теб с вяра. Че ти си Божия син. Че ти си Божия син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам на всички човеци, които са съгрешавали против мен. Аз от сърце прощавам на всички човеци, които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Почитам родителите си. Почитам родителите си. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини.
роднини, или поради клетви, или поради клетви, или заклинания, или заклинания, или обещания, или обещания, или каквито и да са други сатанински дела, или каквито и да са други сатанински дела, разруши ги, Господи, разруши ги, Господи, и замени ги с благословения, и замени ги с благословения, защото аз вярвам, че ти като увисна на дървото на кръста, и умря на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Алилуя! Благодаря ти, Господи! Отричам се от Сатана! Отричам се от духа на Антихриста! Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от всеки магиоснически и зъл дух. Отричам се от всеки магиоснически и зъл дух. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. И за това те приемам. И за това те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля, и те моля, освободи духа ми, освободи духа ми, от всяко демонично магиосническо влияние, от всяко демонично магиосническо влияние, спаси душата ми, спаси душата ми, и цели тялото ми, и цели тялото ми, от всяка болест, от всяка болест, и от всяка немощ, и от всяка немощ, благодаря ти, че ме освобождаваш, благодаря. Благодаря ти, че ми изцеляваш. Благодаря ти, че ми изцеляваш. Благодаря ти, че ме спасяваш, Господи. Благодаря ти, че ме спасяваш, Господи. Слава да бъде на името. Слава да бъде на името. Амин. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. По целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.